Здравейте, хорици! Добре дошли в този клип, в който тук до мен е нещо, което чакам от много време и се надявам, че с него ще подобриме много качеството на нашите видеа. Защото, ако не сте ми гледали пред най-новото видео на Майнкрафт, може да цъкнете тук горе, ще ви се появи клипа и ще видите колко ми е ужасен микрофона, но заедно с това ново бебче ще подобриме качеството на клипа. Леко съм развълнуван, защото... Не, чакайте малко. Аз не съм леко. Аз съм много развълнуван! Не мислиш ли, че това беше твърде прекалено? Не. И да, хора. Най-накрая си взех микрофона. Сега, без повече бавене, нека направо да преминаваме към отварянето му. Хора, това дойде от Словакия. Поръчах го онлайн. Ето сега тук трябва да го срежем. Ето тук. Не мога да показвам всичко, за съжаление. Понеже нямам тази възможност. Трябва да внимавам да не скъсам нещо. Добре, успях да намеря правилния ъгъл. Опа, и това трябва да... Така. О, ще имаме запукане. Добре. Разтворихме охорица. Тук имаме запукане. И го махна. Цялото това. Ама е трудна работа. Сега остава да ми изчупя и микрофона между другото. Добре, това го махнем. И ето какво имаме тук. Сега ще махнем това. Оха! Опаковане доста внимателно и го оценявам. Оу! Това е една салфетка. И май се води нещо като подарък. Това е някаква салфетчица. Не знам дали се води подарък или е свързано да се чисти микрофона. И ето го всичко. Между другото, хора, поръчах си поп филтър към самия микрофон, за да се изолират излишните шумове. Добре. Добре. Нека първо започнем с поп филтъра. Ето го и него. Кутията е по-голяма отколкото тази на микрофона. Буу! Той е гати поп филтъра! Упси! Не си го представях толкова голям! Боу! Боже! Той е микрофона! Оха! Мали, това е огромно! Това ми е колкото главата! Лад! Това поп филтър е огромен. И тук е с... не знам как точно се казва, огъващо тяло ли? Да, знам. Това може да се огъва по всякакъв начин, така че като си слагате тук да изолира шумовете. Ето. Струва 30 лева, но поне с него ще е по-добре. Така, махаме това. Добре, хора, ето го микрофона. Аудиотехника AT2020 USB+. Много е дълго името. Дано съм го сбъркал. Това е USB микрофон. Но това не пречи. Така, сега го отваряме заедно. Добре.
Тук съответно отпътванията, гаранция, инструкция към самия микрофон. Това нали предпазва, за да не се... И ето го микрофона! Ооо! Има специално пропоне или какво е? Как му се нарича това? Кълъвче. В което явно може да се носи самия микрофон. И вътре има кабели. Това тук не знам какво е. Но това са обикновени части към самия микрофон. Ето. Обаче съм си поръчал... О, това е стойката на микрофона. Тази трябва да я покажа обаче. Даже и това са го увили в такова. Тя е някаква... Дали ще издържи изобщо? Не съм си взел такава голяма стойка за микрофон все още. Ето я, толкова може да се опъва. Ето тук е болт, с който се завива микрофона. Това явно е да се завърти. Ага, ясно. Значи това тук сега се завинтва. Добре, ето я тази част. Мисля, че ето това. Тук трябва да се завинти самата стойка. Да. И... Опс, трябва да го поставя вече. Я седна, че... Така. Добре. Тук с това има един болт. Нещо като болт. Винт. И с него ето това се разхлабва, където в тази дупка ще сложа микрофона най-вероятно. И да, ето го като цяло, това е стойчицата. И добре. След дълго чакане, ето го и самия микрофон. Добре, ето го и самият Audio-Technica AT2020 USB Plus микрофон! Бейбе! Ох. Упс, падна нещо. Това не знам. Хора! Това е супер яко. Се опитам да го покажа всички страни. Е така отдолу. Тук отдолу май се зарежда. Или пък то като е с USB, дали се зарежда. Това микрофон, хора, е доста здрав. Ето, в смисъл, направен е от доста здрава материя. И мисля, че даже ако го изпусна, не дай си Боже, не мисля, че ще му стане нещо. Но все пак да не го правя. И вие не го правете. Така, тук има за усилване на слушалки, тук за микрофона на компютъра и така нататък. И да. Чакайте от тук отвътре ще се опитам колкото се може повече да го покажа. Да, ама не се вижда кой знае колко. Но, да хора, това е микрофона, това е стойката, това е поп-филтър, който обаче явно ще... Ето тук има едно винче, с което ще си го сложа на бюрото. Ето така, тук ми е компютъра все едно, тук ще ми е стойката и ето тук ще ми е поп-филтър и ето така ще говоря. Тук ще си го закрепа, то нали вече се огъва и няма да е голям проблем. Сега ще се опитам да сложа микрофона в стойката. Първо болта да разхвалим. Трябва да си го нагласа, така че да ми е удобно. Затягаме. Слагаме. Самия микрофон се завинтва, хора. Така. Стягаме тежко. Явно срещу тези кабели ето го, самото USB за микрофона. Но няма да го слагам. Ето го и вече завършеният ми микрофон. Игнорирайте всичко отзад. Ето го и него. Съвършеното бебче. Добре хора, оказа се, че тези кабели е бил само един кабел.
Явно ми трябва само това. То все пак е USB, то с USB-то няма нужда да се зарежда. В смисъл няма нужда да се зарежда отделно. Значи това се мушка в компютъра ви. А ето това се мушка тук отзад в микрофона, където се чуди какво се слага. Ето го. И няма нужда от зареждане, просто трябва да бъде винаги включен, защото е USB микрофон. И се радвам, че дълъг кабела, защото се притеснявах да не е твърде къс и да не може да стигне до кутията на компютъра. Но всичко е точно и се радвам, че вече го имам. И нека сега го включим в компютър. Момента на истината, хора. Ще стане ли? Айде! О! Светна! Светна! Всичко е точно, хора! И да, хорица, това беше от този клип. Надявам се ви е харесал този анбоксинг на новия ми микрофон. Много се кефа, че вече го имам. И също така, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. И ще се видим в следващия клип, хора. Чао!